Здравейте, Димитър Стоилов съм от град Хасково. Инженер съм по професия. Ръководя фирма ДПКОМ ООД, която съм и управител. И предмета на дейност е офис техника и изграждане на локални мрежи, както също и изграждаме системи за видеонаблюдение. Аз си го изтеглих доста преди да навлезе на пазара от Dahua Security сайта, когато ползвах тези приложения Toolbox, където са. И оттам започнах и впоследствие вече си направих регистрация, която е одобрена от дилърството и партньорството, което е с BitTel. И си го ползваме сега, дори и мои колеги също го ползват. Предимствата на това приложение за мен е в това, че ти икономисва разхождане до обектите. Започнахме предимно в началото да го ползваме за рестартиране на суичовете, мрежовото оборудване, а сега вече го ползваме изцяло при инициализиране на камери, устройства, добавяне. Изобщо много добре се представя и се държи. На мен лично ми допада при смяна на рутер от клиент, влизам в мрежата, намирам камерата и сменям IP-то или IP-то на устройството много по-лесно, докато преди връзка с компютър, смяна на IP-та, въртене на най-различни неща. А това сега става с един клик. Улесни го предимно. Улесни го, в смисъл такъв. Много по-лесно работим по този начин и по-бързо. Предимно по-бързо. Ние иначе си вършихме работа, но сега е по-бързо. Аз го ползвам и за мрежите основно. В смисъл виждам IP-та, устройства, виждат са много неща. Много ме улеснява. С това спестяване на време печелим повече пари. Като имаме повече пари, имаме повече свободно време. Да, препоръчвам го да се ползва до LinkCare.